Здравейте, уважаеми зрители, поздрави от Йенбах, където точно в този миг е Иван. След като завърши това нападение, ще ви споделя и кои са футболистите, на които залага новия наставник на университета. Романците сега имат възможност да поведат и това вече е факт. Трета минута на двубоя. Станислав Манолев тук позволи топката да мине зад гърба му. Трябва веднага да кажем, че за първи път в кариерата си той игра като централен защитник. След това се стигна до подаването, вече ви споменах, национална Румъния. Хубав изстрел сега. Той не попада в очертанията на вратата. Густаво. Плътен шут с левия крак. Единствено точност липсваше в това изпълнение. Самочувствие и влиза много по-здраво в сблъсъците. Ориентира се какви са неговите функции на игрището. Милчо Ангел с едно докосване към Никола Колев. Той се опита да отклони за Густаво Кума. Контратака на университетя. Подаване към Иван. Няма засада и 2-0 за Крайова. Още един пас зад гърба на защитата на ЦСКА и още едно попадание. Приема преодоля Титанов. Манолев, лошо първо докосване, загуби топката. Още едно опасно нападение на университета Крайова. Никошор Банко сам срещу вратаря пропусна, след това прехвърляш удар и града. Много сериозна опасност пред вратата на ЦСКА. Ето тук Манолев преодоли много лесно да бъде, позволи много лесно да бъде преодолян от Никошор Банко. Ето го това движение. Манолев остана извън ситуацията, не бе замесен вече в нея и след това с прехвърлящ удар. Александър Десподов с едно докосване към Стойчо Атанасов. Повечето интересни атаки на ЦСКА, които от Кален, че не са много, се развиват по тесния фланг. Сега Милчо Ангелов намалява пасива на червените за това чудесно попадение. 31-а минута. Хубавата комбинация на десния фланг между Стойчо Атанасов и Кирил Десподов бе в основата на това попадение. Десподов отново се отличи с асистенция. Густаво. Отнеха червените. Колев. Десподов очаква подаване. Колев обаче шутира и това е 2-2. Грешка на вратаря на Крайова. И ето как ЦСКА изравнява резултата. Добра преса осъществиха футболистите на Стамен Белчев и след това лошо пласиране на Николай Каланча. От друга страна хубав изстрел. Стена от петима футболисти в червени екипи и много мощен изстрел, който не намира очертанията на вратата. След секунди ще видим Антон Недялков на игрището. Недялков. Чудесен пас към Милчо Ангелов с десния крак. Стойчо Атанасов. Шанс за ЦСКА. Спасяване на Митрович. Червените са коренно променен отбор след почивката. Много повече спокойствие при организацията на играта, при подаванията. Много повече мисъл като цяло в нападенията влагат футболистите на Меркадо. Застава на тесния фланг. Там се появи той в приятелската среща с Зенита. Тук Малинов успява да се разпише с прекрасен далечен изстрел. 3-2 за ЦСКА. Пълен обрат в мача. По подобен начин, но с изстрел в горния ъгъл. Тук топката тупна точно пред Митрович. Оказа се, може би не спасяваме за него, въпреки че може да се намеси и по-добре. Повторението ясно показа това нападението. Недялков. Към Симао! 4-2 за ЦСКА.
Недялков и Симао. Ето още веднъж включването на левия бек на ЦСКА. Спринтира Симао и след това с хубав плътен шут португалеца успя да преодолее Митрович. Подготвителният си лагер. Разбира се, очакваме да чуем и мнението на Стамен Белчев. Неговите впечатления от играта на футболистите в червения екип и днес. Очаквайте интервютата веднага след края на срещата, която се разви последния начин с две попадения на Андрея Иван до 20-та минута. Университет и Кройова водеше с 2 на 0. След това обаче Милчо Ангелов и Никола Колев до почивката успяха да изравнят. А след нея Кристиан Малинов с много хубав изстрел в 72-та минута и Симао в края на срещата направиха така, че ЦСКА да постигне четвърта поредна победа.